Да си измирате с смешката лекичко. И какво казват? Какво казват старите акушерки? Колкото капки паднат тук в легенчето, толкова дечица през годината да се родят. И както се хлъзга сапуна, така лесно се раждат бебенцата. Така, много деца да има тази. И бабата си изтрива ръцете в майката, за да роди следващата. Да се раждат лесно другите следващите деца. И какъв ритуал се е казвал още родилите тая година до година да повторят, пълните да се изпразнят, празните да се напълнят. Ето там в дъното пълните да се изпразнят и празните да се напълнят. Добре,